Ну что? Ну что, брат? Брат, знаешь, что произошло? Ты какой там? Да. Ръката има ли нещо? Нещо ли има ръката ти? Да. Ела тук за дърве. Ела ви разбочи. Сели тук. Ръката ми. Сели. Сели. Ръката ми не се мачи. Три, став. Какво ще правим сега? Да, не знам. Да ходим на дошто. Какво ще правим? Така, така, така. Калинката е черния котарак. Още в си мъщи. А брат, какво ти стане на ръката? Гипс ми слагаха, брат. Защо? Нали, он же запак ми на ръка, на бит. Ай, ще го убие. Само да го фана. Добре. Престани да пушиш, тя ще има ли цигари? Стой! Стой горе! Бъде готови за ръката. Това за ръката. Обърни го така. Бъде го тук. Дигни се горе. Ще правиш ли? Вижте, тя в коста. Остави го на мен. Добре. Ти така такъв. Ти приятел от мене ще биеш. За какъв се имаш ти? Стани горе. Стани горе. Стани горе. Стани горе.